Ето с младеж днеска реши да ме изпроводи догоре. И си цъка с мене такъв, няма проблем. Направо е неуморен. Ей, звяр! И така, днеска сме на Лукорско. Имах си ескорт догоре и този младеж. Бабе! Кажи ли? Да видим сега дали ще успее да слезе с мене. Или ще трябва да се връща, много прибирам. Надявам се, че няма. Но да видим, след като посвикнахме малко на Сеславци на равното, викам да тестваме тук да видим как е на малко по-сериозното каране. Та да видим. Сега ще си покажа. Спрям тук да изчакам малко зара. Ти държиш темпо ли, бе? Добре ли си? Добре. Ескорта си е с мене. Да. Айде. Не го очаквах. Тук се пообрася малко. Здравей! Браво, момче! Тръгваме? Почина? Тук вече е бавно, няма много да държи. Искам поне до поляните да стигнам, да не те мисля след това. Опа! Охо! Ей, това е.